Често ли имаш подуване, газове и болки в корема след храна? Може би причината е в синдром на раздразненото черво. FoodMap може да бъде твоят начин да подпомогнеш това храносмилане. FoodMap са вид въглехидрати, които някои храни съдържат и някои от нас не усвояваме добре. Получава се ферментация в червата и оттам тези неприятни симптоми. Примерни храни са лук, чесън, ябълки, мляко, бобови, пшеница. За хората с синдром на раздразненото черво, диетата с ниско съдържание на тези храни, съдържащи FoodMap, често носи много добро облегчение. Важно е да се изключат временно и после бавно, с помощта на въвеждането, да се въведат обратно. Разбира се, тук може да добавим винаги и суперхраните на Aquasource, като подобряване и подкрепа на организма, защото в това състояние имаме нужда от пробиотици, храносмилателни ензими, омеги, водорасли и всички суперхрани, които могат да бъдат подкрепа на храносмилателната система. Мога да споделя личен опит, така че ако имате такива предизвикателства, може да се свържете с мен. Бъдете здрави!